Здравейте! На 7 май, полицейския празник, който ще има в нашото хотелче Golden Beach Resort, ние се апгрейднахме и в момента сме в вила номер 515 на втория етаж. Ето така изглеждат отвън виличките. Пак сме на една крачка от басейна, само че на малко по-тихо местенце. И още преди да сме разхвърляли стаята, Калоянчо с новия му Макуинчо фанелка да ви покажем новата стайчка с едно огромно двойно, тройно, не знам си какво, четворно, петорно легло, дето могат да спят 100 мамуни. Тук отзад с някакво пано, с някакъв огромен висок таван дървен. Калоянчо се опана естествено веднага тук на... Ви остави отворено малко. Имаме един голям климатик, който се надяваме няма да ни духа толкова силно в главите, колкото духаше предния. И тук имаме телевизорче, хладилниче и гардероб. А тук, през това стъклено стъкло, предполагаме, че се намира и банята. Да! Тук има за Калоянчо вана, по-скоро за майка му. Голема вана. Тук има голям кенеф, тоалетна, с цветя и хубава мивка. Хайде сега, няма да снимаме как Калоян пика, защото не е благоприлично. Чао за сега! Харесва ли на майка му? Айде 3 дена ще се пошириме тук и после отиваме в Малайзия на мизерията.